Един час в интернет или един час в библиотеката? Един час в интернет мога да си го превърна в библиотека. Чудесно. Нещо, в което мрежата е незаменима? Не мога да се сетя. Мрежата, в принцип, винаги е заменима, но си е удобство. Добре, какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Маняци, най-вероятно. А ти такъв ли си? Не бих казал. А можеш ли да живееш без интернет? Трудно. Как ще обясниш на човек, който е бил 20 години на самотен остров, какво е интернет? Интернет е глобализация. Радиото или компютъра би изхвърлил? Радиото? Добре, какъв би бил светът без интернет? Какъвто е бил преди 40 години. Не съм бил жив, не мога да кажа. Случаят, в който си почувствал силата на интернет? За конкретен случай, те са много, но в момента не мога да се сетя за нещо по-конкретно. Към кого задаваше въпросите си преди да откриеш Google? Към приятели. Добре, кое е най-важното нещо, което си научил от интернет? Най-важното, че винаги можеш да намериш само за да знаеш какво искаш. Така. Всичко ли е възможно в мрежата? Почти. Кое е най-яркото ти преживяване в интернет? Най-яркото преживяване, то пак е свързано с нета, но например една конференция от 10 човека. Супер. Какво най-често правиш в интернет? Чета. Добре. Как предпочиташ да общуваш? Онлайн, по телефона или лице в лице? Лице в лице. какво не ти достига в интернет? Точно това, което казах преди малко, че лице в лице общуването. Добре. Какво би предложил на изобретателите на сайтовете? Да подобрят или има ли нужда? Повече сътрудничество с Freedom Scientific, които произвеждат нашата говоряща програма и, ако е възможно, малко по-малко графики. Добре, и картинки. Да. А нещо, което искаш да ми кажеш за интернета. Какво е интернета за тебе? Дали начин на живот, дали ти помага, дали чувстваш някакво облегчение чрез интернет и всякакви неща, които се сетиш? Облегчение, да, в смисъл случва се. Не, това не би трябвало никога да се превръща в начин на живот. Обаче е една прекрасна добавка към живота, защото такъв е света в момента. Без нет, не знам. Помага ли ти си студент, нали? Да. Помага ли ти интернета в обучението? Помага много. Търсил ли си по интернет лекции, нещо? Търсил съм, да, даже има. Търсил ли си работа по интернет? На работа още не, но в смисъл гледал съм обяви. А мислиш ли, че интернет би могъл да ти е полезен в търсенето на работа? Абсолютно. Добре, успех ти пожелавам. Мерси.